Звоне! Гледай, ако ти дойде Джочето, бе, я там изгледа, кажи не долети да му отвори, за он ма. Не! Не! Не отвори на Джочето! Ено де. Все или нищо. Понеделник имаме нов шеф. Кой? И есть. Орчи! Сега ли си тренер? Контрола. Супер контрол. Арно викаш да е бил първо. Чего? Да всех так. Всех так. Боро, нервно сликание на костозглобно. Сайт стигнава нещо на белите дробове. Боро, сликавате белите дробове, да видят дали си извлечен от корона. Не се запне там, къде да кажа.
Боро, питайте да се караме как се си. Як е то откарат? Керозину, прекини. Охо. Я го имам. Абе, вземи, като ти кажа, пиерето си вземи, бе. Абе, я не мога, аз не мога да ги изписа. Гюбърто неке. Сакаш ли? Слабо ти. Окей, за тебе водичка, ако сакаш. Браво, айде! Садиш луч, ти се не дошли. Ето седи се на дом. Може приявено се. Я не мисля, че не може да се. Който го приява там записните на българската стара. Аман бела си. Собственик кога? Това е един един. За 7 минути да бъде. Излези! Добри! Леđa mala! Bravo, Daško, bravo, Daško! Ти, Марио! Леđa! Ja! Без фаул! Ой, яй! Антоне, ден нека вземе, ден нека бол! Дуле! Без ръце! Дуле, абе затворете там! Затвори вратата! Шо? Те това и нас да не напада. Да има осет. Саше! Не се путай там!
Поне па Туберово така на Прилука Бук. Ти вземеш службен ударницата на тези глупаци. 0-0 резултат, Владко. Мини го бе! И гомано Браво, Маке! Жало. Добре, като го отърват. И от трета лига може да намериш деца до 20 на година. Само може да нас. За втора минута само да... Прави се дресовете дела. Девид, взема ли пиво, бе? Вземи си вода. Не го знаеш. Leđa malo, leđa! Evo, vikam ti! Čak smo njih bili vremeni stidati. Удра слънце седни си. После ги имаме 9 минути да пием.
Теб ти текнал. Текна ли, маке? Ще ги се изпи да го е умърлако да го е. Ще ги се изпи да донесох твоите си. Донесъм сега на чуканче, он не може без това. Вика студено му е пилото. Не те да кажеш усака. Да кивам шусака. Ами коня ти слаб, бе? Пусти, Жаниел! Айде, пусти напред. Река се много, бе. И доктор Кафевали. Това. Нема ръце! Пусти ръката! Това наша игра! Ела, Леджа! Браво! Да ти е дам напред. Димитър, иди рипай, бе! Тази кръгова. Там много близо. Даре дека баш там е много грозно. Там долише лошо. Ето е осмислата. Судята баш там дека. Да, е там катастрофа. Тя ще пропада. Ти знаеш да... Това е твой дъл, да. Деки, Ковче болен на времето беше дерби, бе. И сега е дерби, ама... Други размери. Сега живо сплъсна от пичко, вече. Нищо не суди. Значи с фаул. Можат полицията да направят, можат. Това са ми маркери, ако облечат маркерите, да ме са радари, шо? Нямаме право ни един да сме... Има. Има 20 радара, може да... Добър ток сме и свет. Болмане, да му влаза я. Ходенка. Трета на мене е маркер да мога да викам. Не, ама си беше фал да бъде. Фал беше, сега не знам дали беше в момента, не може да е, иначе чист фал беше това. Звонка беше на фал. Гледа там, гледа стадион, гледа организация. Ние сме 100 или до години. Спадали надоле, побега в монта там. Где ги спати там? На Бойчо?
Лево. Значи много е това, доле колко е звука и мозъка. Всеки не нападат, със запад и ще ти кажа. Бегай ли ти изпълни? А? Защо ги там изпълни? Лево. Той е пиян, нещо не е нормално, не е нормален. Той е пиян. Не бе, нищо, айде, нека я там пие деца, там и айде. Тие са редали от нас. Запад и сам кажал. Ти си редал от вонка и ти. Второ по време. Те запад и сам кажал. Оти е това, значи, стварно глуп. Какво да ти кажа? Глуп. Он е глуп. Значи глуп ти да му кажуваш, не смея нищо, да има, не смея такова. Ама чекай бе да го дъгна на маки и ми на тия на 3 метра да може да има свет. Гледай. А? Ами тия деца са запнали. Маймуне, нахна ти деда. Тензия на домашен терен. Диан, защо иде бе? Я му се бе, шутири и тия деца иска да гледат. Не е он крив бе, тия иска деца да гледат. 5 деца са, не са 50. Това са деца, за който... Абе, отгоре ти вика, че оранът ти направи. Деца. Така, например, никога да ти има нещо. Далеко е. Разбираш ли? Слушай се мисля, къде викаме да ги нападат. Мисля, прави си му, само това да не го кажем, той е дел. Одни си е дома да е, дома си е одни си, дай го тура да се бити. Дома нека си однес. Ето нека си я вземе дома под мишката. Бати и калпа ще му даде. Бати.
Давай, бе, дай. Bravo! Bravo! Иде и вкара почти полицайци да вкара. Какво? Еле иде да не влазат. Защо оди? Защо оди? Traži topke, otvori se, traži topke. U noga. Давай, бе! Давай, трябва да еби топката, да еба, дали дома тя носи, тя не мие. Ти еби топката. Дай я са, ето. Ако ви, нека бе скъца. Аут. Предност, ако ти спадна с да ти пукне един бокски, ти има майка. Да ви ебе матер, да ви ебе. Цял век тук се тренирате. 30 години аз съм на този стадион. Цял век кай нас учат се... Отвори му некой, бе! Я ти Денис, Данка! Емо! Денка! Хайде, пробва, Денка! Дай на Антон! Играй, бе! Аут! Коя минута? Половин сат ми. Да, добре да няма тук малко да й се покаже.
А, може. А? Давай. По всяки ден. Браво, Диланче, айде! Браво, айде! Айде сега! Абе, това пука е. Тука. Шут, бе! Абе, шут! Шут ми е да игра това. Бати. Само да не можеш. И той те вижда ще да пъдър. Дек тя носи да го стува. Иди му, Денка, иди му! Дай я са, дай я, бе, дай я. Браво. Дай я, Антонче, хайде. Браво! Дай му, бе, Дарко, право. Денката, бе. Я ти голе, браво. Ето така. Айде, Иван! Я ти, Ацко, дай му. Дай му, бе. Дома ли я носиш да игра? Център шут. Айса! Шут, бе! Шут! Браво, бе! Браво! Браво, добро, айде! Супер, шутна детето. Ajde, skok samo, skok, ajde. Тура на майки. Skok da ne padne, ti Denka, skok. Ами къде пред тебе? Сега го Бранко че Андрея, пред тебе. Не го дава! Айде, даре! Я ти даре, Денка! Я ти даре! Я ти даре, бе, Денка, дай му. Дай се, дай, давай. Давай. Ето така. Ето така да е, или топката да е. Шут, даре, шут! Абе, шут! Абе, даре, шут! Ajde, vrti to dalje. Basta. Ajde. Браво, Dobro, sad. Sana sam procurar uma música. Não dessa imagem. Можемо на приклад.
Горе! Господа Ганчев, дай ми топката. Дома ли я носите да е топката? Колко кошна деки? От 2,5. Браво. Кой? Яви се на голям. Таманя по време всекако рече по време. Защо да го знаеш броя яви се ти, бе? Ajde сега, ajde! От ти не се яви се ти, бе. Дай, не. А вот не е дошъл на време. Е, кумер. Закъдем се един толкова много информации на днес. Марио! Дарко, мръдни малко, Дарко! Дарко, мръдни малко! Dobro ošte. Ajde ti mu se java, сега ti mu se java. Ajde, Brumus. Аре бе, шутирайте бе, ей! Дани бе, иде бе. Не се дувай. Айде, Саки! Рака имаше!
Важно. Готовим се па телевизионни патрони, специални години. Долу си ги даде. Той да ги вземе и да ги не ме пари, да купите. Без мен са си по-едни децата, защото... Приятно да си по-паметно, може да им кажеш. Да дойде он или ялото съм на стадион или трябва да ги вадим я да ги откъм. Не е да го яба, на къде трябва да го тръгне пет. Вие за утре я да ги го Демка, ako možeš fauliraj! Acko! Утре ги опред дома сам продавач, роби първи първи на държавата, парите, Вика са бали, вика да ги приключат за някакви тренер от 7 саата да ги вземем. До това даре там? Не бе, доле беше. Не беше до това, до Том. Жали ги дебе. Сам съм болен, не беше много царе. Сам съм болен. Не гола е хубаво. Я имам 50 литра. Ева, майка си, Ева, яви си гол ми дава. Имам да ти дай да ти даде. Або помни, аз с измени избирам и никакви да не е за да не понеси. Добре, играй, айде! По-добре спряли, играй, айде! Gdje gi donesem ja i sad i put ih Mesam centar! Acka, aj malko, Acka! Užiješ po liniju! Давай, оди! Гол да ми дадо са, троица помоши. Помогни! Пусти Мари! Трчим! Е нормално. Не знам, две минути. Айде сега. Айде, дуле, красни. Браво, Иване! Оди му, гайде, оди му. Айде бе сега, деца. Горе са двоjiца.
Само фази, бе, фази му на вголо, дека му бегаш там. Янчо, вместо да фазим 16, он бега в гол. Първото му избега. Но може да пееш, ама първи път, като си я пущи, да се удари. Па да. Добре, айде. Денка пред него, Денка, ти си! Odmah begu tamo! Tako, druga strana! Obej! Zape! Ajde, priđe lov! Кой е Олдонар? Кой е Олдонар, бе? Кой е? Това беше Шугеро, да речеш. Няма ги бъдеш от... Кебаб и печат, бе. Че деко ми беше. Деча! Носи издор! Ероля? А, баща му. Неки нещо слабо сега. Изморил се, напя много яко. И гол ги пресече, майко. От никъде да го е в гол. То горе играме така те. Снимаш ли от мен? Не мога да примета, да ти кажеш. Колко време са е глобално така. Боро! Марио, спринт! Сигурен пас! Томи! Ти си, Антоне, ти си ми идеме да ме пред него. Агра, Марио, Seco mu je naprede na njega. Seco mu je naprede. Прея, къде ти беше жътил, бе, да тиева женичката да тиева, маймуно? Маймуне, дека ти беше преяка жътил, бе? Пичка ти майче му да Куда тиева? Обайде! Права, Денка, права! Права, Денка, лита 30 метра да еба.
тук бил дочен съм спокойно. Пас е бил! Давай, давай! Видимо, Денка! Край на прво полувреме, водство на Овчеполе од 0:1 со гол во 32-та минута. Малце тук взе дохи. Дали да направим смена, ама не се. Ацка! Седете ли де? Седете от тази страна, няма да подава. Всякият маленки гай, они са петдушни на него. Вандайк с мотора ли? Ами ке почне за 10 минути. Ама, Ацка, идете им кажете я на башката, некои от двоите. Я бе рече на зелката некои пил да вземе. Де го иде това? Остане да държи. Ацка, чули? Ка се изпрашил с Тяхте ви не мога само да го пазя. Саре! Стане ми. Някой да купил. Не ги тебе, лек храна. На мен го. Верно, не викам на тебе. На мен думаш некой да те иде да купи. Кой да купи? Нека ки. Килото не да продаем. Дай викни. От кетри нека. Ацка! Ой, най-лъвно. Ацка! Защо са мотор ли килот? Да. Дай бе викни. Аце, ела, аце! Перо иде. Елате един. Одет. Ето, оди. Дай пак. 45 дена, Румич. Те така, дай му теска. И тук имаш за 4. Таман, 200 труица. Но и ще гледнеш. Ако остане нека за нещо. Напил си сплит. Толкова да е. Колко да купи? 120. Ама нали са ли? 20, 200 колко има? 220 дала. 40 дена. Значи купи. За сите не да купи, кажи ми там. Кицка, ходите ли до проданица? Да. Я купете им тук нещо на тия чичковци. Нека пресмета колко пива, може и другото нещо. Вземи една лименка да знае какво. Изотило пъпълци. Пицка, ама крали Марко, покажа ли ти какво? Изгубим си. Защо не си дава гол? Кой е там отна? Мисля, но... Не, На него нещо го само не нещо. Ама тук бе култура, се забава. Ако не бъда, нека да му върда. Ако ще ли? Фига да. Виждате, те са добро идат. Виждат се. Ако не мръдат. Да, е много са. Ако не мръдат, не да. Кой бъде? Джубра, да? Нямаш от къде теб са. Ефтин. Има ли мутена камерата? Ти там не пущай тон. Ние ти къдеме го. Това е живо. Живота не може тонно да се изключи. Стига да си го пусти второ по време. Изключи ги да поядем малко по на съдията да го видим. Ето ще ме време тон. Ти е намалял телефона, аз съм. Пиво не пиеш ли? Много е кръв. Колкото ще гледа. Само на нашите да се залетнали с Оренов играме. И той дава на Темчев. Не, индиректно с лица. И Венцо се залетал удари судията. Удари судията и хлебната. Това пиша, ни дори. Ма няма някой полицай, да го удари, те не го удари. Така на това на камерата вика, добро е лече. 20 години. Кажи на тренера, вика, ако не те пък го стръша, вика да го гледа.
Jeste li kad Darko Ne mogu razumijevati za leta, ne traži da Što ti razumijevati. nam Darko, ne biva nešto. Mogu gledale? Da, piše mi, vika da ne rano, Kako ne je vidio ga? Sve se sluša, vika sve se sluša. Nije vrijeme Boga. Vika pači na beksi. To li kaj gare? Гаден он, ние сме гадни. Ще дадем гумно пред. Консиарец. Боро! После тия път предърмяваме, ще я закачи после на Извикай се. Чакай, аз се пръвна тия тук, тия са все ковид пренежали. Да имам по-далеч. Evo da imamo Jeste imuni za vas. Možeš pa da se da se dođe do Ja sam cijelo vreme izgubio vrijeme, pa znači sam i ja imam. Kada vidite tija Koreja u Ja ti prije su Sofijski zimeš, ja ga čini mi se posle od nekih jedan tolik, kad mi pa naše vreme. Da će nabrži ti im rekao na tije u Skopje, mrsko postupke za razvrći istiti. Абе, деликат, поздрав. Nije to je tamo. Dođeš eto, Не, той им е шоф. komesar. Бояне, Ne bi ja mislio purno da dođeš izvesti. па не носиш копачки. Да, контролера, ама той им е шоф. To znaš. Na belu, ne je cijeli udel. Sve si jasno. Я вип по там. До Асони, лево. Sad ne znam koji da možeš da komentiram, maj. Znaš ti znam ti ja? Записник, кои брои сте? Znam pa. Що го пушиш? Що го пушиш? Пуште го е, сам. Много ще се пуште по тази си. Той ти даде повече голово. Pa ne lepim ti to ti ne ZX беше та. 1000 евро да станат, ZX е 9, 8, 9, 10. Наши гомони, двоица, ако няма да говорят, кой тя да говори? Мое мислене. Абе, що го пуште той тази? Кой ти дава за... Пушти го на 22. Талент. Промаши го, подади му, стана 22-24. Има се за минути до края. И после да се коса. После да го тръгна. Това не трябва да го пуша да ти пари, ама не. Само там го обърна, като си гледа. Това с малко директно като тръчат, доктор да качва това. Да качвам речи, ама не знае какво. Взимахме с пол. Взимай да вкуси една там. И седи. И чекай. Добре, шо бе ли като пишки краша? Не знае да вързу. Какво бе тега да снимам къде? Вика, добре, аз това нямам идея. Отишъл, вика, от събаря от 8 цялото му двор, вика, вика, да оглеждаме стенена, да закачваме мрежите, вика, имаше за продукт, до кошование, като се коси. Вика, не доди. 10 типа, след което тук тече, 10 типа дойде, вика, всяка е време, вика, обвинявайте, вика, да чопа. Стай. Така. Дара! Знаеш? Знаеш? Айде,
On je obezbedujem. Ti pukne na Boro, сакаш ли черно? Сакаш ли? Вие няма ли нещо да шият? Има. А? Аре, майка ти. Саша, мати. Майко те напала. Sad će gol. Kondur! Kondurka! Kondurka! Sve ste pominjali, što? Pogledaj bere! Абе, погledaj ki da dat neko premijem pa onda da je. Acka, mam bi brat. A ne, taj ki to ne bi odlučio. Treba udarca. Češ se. Se češi. Da starca ne mogu da. Evo tu neku da. Ajde, broj 3 sam. Da povedo rok. Dobri je, ne? A? Nekaj treba majka ovdje da igra. Викам, без старца не му да трябва да купи играчка тайна. Ама не бива вече, бива. Тика би он je stupila strana. Кажеш дека от нашите па нема кой ги пусти. Ако трябва некой да ги бута прави, няма кой да ги бута. Де време не да ги бута, разбори не. Ако заедно ги млади това бил, не ги търчани други. Салата ми е А? Ама с кой играм там? За тия съм меси, бе, брат. Скоп няма, там и само. Коли са тук, ти си тук. И това, къде не е играл? Аз не играл. Kad nekoga sam da ne sam da koji zima da govore. Като Азартка беше на най-добрите години. Acka? Na majče. I pa otprim kažem komentijetar. Vriješ i učiš kuda. Na majce su vlekenite, mnogo pečeš. Чекали се нещо? Да не ме боли, няма как да играм. Сакият гай. Pero, дека ги прати тия по пивого. Не сам ми добро, аз айде. Дека не може да отворя прозорец го. Кондур, стегни се малко, айде. Стегни се на те стега. Айде, Ацка! Той вика, бугарите сега, да едно стега ли си? Абе, кое ще да се стега? Айде, Ацка, айде, айде! Pa to je trenirахме с нама, сега ние... Абе, ади се ле друго деца да бъде. Не лей, кой е вещо? На пейката? Защо и он доведе игра, ме време. Нели, коска то ще игра. Е, па я не да не играм, бе. Ей, аз също Арно. Коли с брадата? И па? С мене? И предна година с мене. И па не игра. Чим ти е игра? Там също е тествана. А? Да, и то. Стопано, добър играч. Ти започваш да имам се. Да. Ивица Григоровски. А Ивица Григоровски? Кажи как ти започваш да имам се е върнал. А Ивица Григоровски?
И това до година. Ивица Григоров, нашата некои игра. Абе да веби на мъжите, ледеро играеш това втора линия. Да му еба макета, да му еба. Он игра, ама шо игра бе? Па саш чу игра. Спонзори дава пари да му еба Па са, па и я така ки играм. Нищо гледам. Рубич, разделете се малце. Седните ми, седните ми. На ти не сетно, на. Па малко речи го, ке правиме... Ще дай ме ручок и я да играм само. Къде ще повеки ти? Идваш в правилници. Малко спонсор, малко... Ай, си правилници. Трябва правилници. Те на бегме, не само да се години да появиш. Сега те яде гол на това, вика, сега не трябва да се. Айде, гол ке са. Вика, аз съм баш за това. Шутни е бе слободно. Аз съм баш за това. Чекай много. Аз съм дал маркер, викам там 15-20 души. Аман бе, Ацко бе, аман бе! Три пъти само се гони не са. Мамата, те не мога да се обърна, съм става. Не мога сега да се включи. Ой, ви. Маркери се им това. И само отзад има ли няма никой там. Има. Шо има гледа и тия се борят там. Те сигурно са. Децата отиват. Ало! Отиват не видят за гол там. Ако не ти отгледа. Момчета маркери са стилипи за гол. Но не, заключил ги е веки. Па не знам се кой е там да открие? Те така да е. Ай са! Тацка! Браво! Нищо нема! Ай са! Браво! Браво, Кондура! Кондур! Браво, момчаре, браво! 1:1, 49 минута на превод, второ полувреме. Дегни се малко, Кондураш некои! Айде, Ацко, айде изто! Стрелец на погола от Александър Илиев. Двигалница от Чепо, левия на 49 минута. Ай, дай нас! Пенал, ама не много. Я ти го дам! Абе шутни, бе, Ацко, бе. Браво, Иван! Браво, Иване! Браво! Айде, доле, айде! Смири, Димитър, смири сам! Не, баш там. Полека, Димитърче, полека! Леча! Давай, Рома, нема да. Агосто сега! Напреде фолове, напреде фолове! Бегай ти го остая, бегай ти бе!
Немаше такова. Кралима. Ще беше леви, кондилак. Иван Делево! Иван, до край мат. Уши там ти е фал, бе! Баре, директно! Ajde, majka ti. Ajde, ne možeš. Вземи. Ajde. Вземи две имате мен. Majke. Zelkić. Ovo treba za glavu da bije neko žena. Aleksandar, ajde. Tako, u golo, bе, na vtoro! Na vtoro u golo! Na vtoro u golo dovodi, директно в главу. Ajde. Не може да докачи. Ajde. Па сега да погоди му викам. Да, погоди. Що да направи? Бе, ти няма се мача, буня! Bravo, Kon! Да. Bravo, Majko! Žena! Bravo! Судия, ти се покаха в устата, ей! Нема ли това, не знам. Намалило сега те време вземат по 300 лайна. Не знам дали се слуша въобще къде е намален. Сателита да ми напчавам гледа, нагледа, вика, се слуши. Здраве, Сашо. Денис бе! Иван! Абе, Дарко, ти ми и ти, бе, два пъти слободен, корнер не можеш да откараш. Ти до това не може да е. Пред права статива. Иван, где е по линията, бе? Ajde, Tomi! Шут, бе! Само баш не така. Да, шут не малко по-сега. Ле, децата малко по-назад нека. Лопките да не ги шутирал. Ей! Кой е това? Лядо изпит. Нищо не ми помогна. Сега си преминана. Сега си преминана на вашето важно трябва. Се разбира. За него, само Мария. Ajde, ajde, Tomi, ajde, Tomi! Čist penal, bravo! To 3 пъти да го е. Абе, няма го слагата, сега който го шутира. Кой ќе го шутира, кажеш? Бате, ја ќе шутирам, не се си хиро од наред. Ай, ќе видиме дали си избориш место. Или ти го дигнеш, или ти си го затвориш. Бате, он не гледате сакате да го изкарате от екипа. Ако те па веќе не фанеш. Пенал за Брегалница за 2 спрема 1, да видим. Ще победоме не се мене, бе, он вече може да си гледа. Нека не па.
Ако те па откажу. Вече може да си гледа. Ева, по тия котеба веќе защо си? Па си лево и со тия Тешовски. гърбинци јаки. И два спреманица прегалница. Два спрема еден. Пресвъртна на преводът со голот на Дарко Пешевски, прегалница Овчеполе 2-1. Спасите ме, Дага! Со гърбинци и со Василево. Сад Дулек то прави. Сад Дулек. Тръчи, Жика, тръчи. Доле пиво, защо не одесвате вам? Ке колабира, бе. Неки Бога Ко нема жена. Ти знаеш какво фриждер има внетра, не Не ти ти го има прави почва това. да ти. Не да гол, това се вика не ми иде. Има почва внетре заедно. Добре, сега тиеш. Пивото. Ай, добре. Сега тиеш, а? На. Ей, добре. Дай ми спомни. Айде, дезинфектант. Юле, айде. Айде, Душко. Гледай какво се кръсти майчето. Айде, Барик, за пивце пили на стола. Драга, това е ще ми го проща на мен, това ще лежи пред сградата. Тука! 90% взял. Не може да влее тука топката, бе. Не може да влее тука топката. Майко, нашия брат. Некой ще играл в футбол и пълно ви какво се взял. Тега си, момче. Ането! Още начин. О, още активен. Има разлика, значи. Кой е това? А защо го върнахте? Нека му го дам. Не мога, не мога. Дилан, не коментираме, Дилан! Може да сядеш. Не в него, бе. Това стварно е бързо. Тръжки му само. Браво. Браво! Леле, браво! А не пусти се по линията исто, бе! Много се дъреш. Да разбираш, що по-арно. Много се дъреш. Си се разбира. Няма ни главна. Бега не остана там. Бега там, ако ти Абе, нека тужи. Вие викенд играте ли? Дека? Айде бе, Денка, помощи бе. Ама оне пък къде гледаме Гевгели? Къде Гевгели оне път изиграем го? Партизан не лео Гевгели или Богданци? Оди на втората, майде! Да върнеш кредите си. И за малко. Това лева ли е? Може и така е. Мирия Бобчев, Мирия доле, право рече. Тръги колдури, кукавче колдури. Да, пушти на тига. Знаеш, когато го стига. Да, пушти на тига. Абе, иди се гони от Кондор, тази твоя трябва да превариш там, ей! Абе, апла си за... Не видях сега дали гледаш. Да, ама не свире под пенал. Може да има. Финал си беше, като топката стигна човек. Шот ли?
Пенал. Имаше там. Там на линията беше преди. Това си го свири. А сега ще види. На линията беше там, ако тук е сега. Това ли беше 100%, само дали беше линията, може ми да повлече по. Линията Да. игра. Игра. Обръч игра. Айде, Аце! Айде, Дуле! Браво! Одим. И сериал Баба Кечо. Кой е обръчен ти удара? Кечо избива, играеш до Кой ще погари? обръчен. И се вращаш от терен. И сериал и Кечо. Обръч игра. Абе, са веќе не пил ли? Пие една чета е болен. Абе, една чета е болен. Не пил ли? Браво, бе. Кой би не пие? Пие, бе. Не пие. Значи на Апо, бе. Ай, 3-3. Тук в средината. Шутни се сега вече. Браво! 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 Карал с това вино. Играчи само тройци. Корни изводим двойци ли па? Наши корни двойци ли па? Браво, Иван! Браво! Димитър, без фаул! Ай, са убързай малко. Добре. Але на Кирил ми ходи горе. Абе, още си там живеят на горите. Айде, подайте шина, Айде, не е тайм-аут. Взимай аут, първай. Жълти аут. Стоперо. Не фази ти, бе! Ajde, pobrže malac, ajde така. Шут! Са! Браво! Боро! Чедо! Нека си го Иван, тук бе, Боро, нека Какво се позива? Со број 6, Христијан Борковиќ на местото на Александар Илиев, кој го постигна
Голот за водство на Брегалница. Стига позади, коле! Помогни там позади, Ако гледаш Ледеро, може и 20. Браво, браво, добре, таман како буде. Не го фаулира сам. Дарко, како ногата, Дарко? добре! Дарко, ногата добро ли? Без фаул, Боро! Браво, Ки, браво! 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 Право ли га, без Белац играл, да се втори изпълна. И Белаца се явува. Бързай бе, фаул имаш бе! Месец, март пришува това место и я ода на карневал у Струмица. И ода на карневал у Струмица. Това беше крал на февруар в карневал нека. И одиме там тия Давида и едно слазение имаше много яка пеячка, Елен Дерста, слази директно на първи столи на първата маса горе. А тук и правотите на Белаца тогава. Иване, стига втори, Иване! Това беше вторник или среда и он доди у сабота ни суди, да, и я и гледам, два игра ми доди, вика, брат ми, вика, и кафана, и футбол, и гол се сагнати, и го убера. Неко пенал е нещо, ми се бирна, вика ме сагон, така в майка. Бързай! Спиреше са. Хора, сигурно, не знам дека го учите леко си. Но това е единствено листа, е сега колко го делегира. Правил не, главно има повече. Главно имаш ли? Лека, Боро, полека. Пази има само. Сега я ти журам ям. Не е безпадил. Не е безпади, бе. Не, безпади сигурно има. Безпади не дойде. Сестра му Америка, да се звъзва. Кой беше? Дали скоро или преди страната? Там беше, бе. Па я викам за сега. Отвори, ajde, отвори, Дуле! Първо на това умрение на Даркове. Айде, минимум! Тука, не ги не бутувай, Дани! Иван, че стигни! Браво! Спания бе! Браво! Играме да ни половин задни игра? Се дубля страната некъде, 6-5. После да има въобще. Абе имаше. Ходи му бе! Абе не си с пралия. Не е гол, не тия, високите таяги. Точно,
Що направиш? Що пос... Дека долу? Ти ще трябва да шири тек. Така дома, брат си оди, на дека, коска. Ела си на това, на ги древини ли си ти вече, ела си с нас, на дека ли одиш. Ено си играш. На дека да одиш. Браво, Ацка, Ацкаре, браво! Браво, Аце! Айде, игра! Ова сме два пъти не е играл. Дека и Мартин игра с мене моята екипа. Игра? Голманче е по-рано малко. Те го оставях там, го беха спокойно. 11 души, 11 имаш и гол дома. Разбираш, че идва от дома. 11 оди. И он на половина се бъде, обаче не мога да ги играм тук. От ми обаче се викам, станувай. Мога да го замисляните. Ти си оди, не хотял да игра. И аз ще не играм и от дома човек, ако съм 11 да сме, ще няма. Оди нямаме интересно. Бацкате само да ми се дареш, не се дери. Не слушай, ке ми напада. Кой малко може да спотва? Защото ми е тежко. Само е тръчни. Добре. Пескавичка, Сенце. Дарко, браво! Браво, Пешовски! Браво, Пешовски! Гледай само коя пал ти дава! Гледай! Не. Айде, даде, Бога, бе! Право сме малко да са повече. Правилното е да. Ники сваляме с майчето, майчето е на терена и истина. Правилното е да. Помагаме му на него. Само аз се слушам, че да тебе не. Речи его до мен дека е. Не се слушам. Браво, айде са. Моля да е гол. Не му избегаме. Да що бегаш ти горе, бе? Гледай го на нека бега. Да дам ка. Какво не мога да преваря? Той ми са вика, сега за достойни се слушава, ще яде гол. Напишете някой коментар резултата, от и не го знаят. Сам пишем я. Ставил ли си звук? Нямам опция да коментирам, но ще напиша кия, ама... Ето, мора да има, като се докажи. Трябва да си шо. Следен път може, да. Сега е тази акция на Мартин.
Пишете някакви коментари. Касни малко само. Край, Мати, до край, взема моето. Ей, не, не. Нема много, 2 метра. Не много, 2 метра само. Ден прати, не ми прати. Ете какво пратите? Те на тега. Ей, край се гледа човек. Край Марко. Браво. Само беше Ане. Он не може. Он не ни пробвал, но се видя на десния подал. Он не може да се проведе на там. Чим не може него да го препречи. Он беше като... Стилова бе това само. Не мога да се Не мога да сапиш. Парно у нас. Ей. Добре, ajde, Tomi, ajde, Anton! Са. Не, чека, офсеци, бегай. Он не. Прати Иване! Да, те и топката. Всяки разсипеш от шашницата. Защо? Удари. Кой удари? Без топка? Викаш? Добре, Дуля, добре, остави! Добре, остави! Що е добро, бе, чалом, ще трябва напред. Ще момчия някакви ти дойдат и... Поради удар без топка, играчите на Брегалница, екипата на Брегалница останала с един играч по-малко. 2-1, 73-та минута от напревод. То не може това. Удари му бокс.
Това па и той судията може да примижи да е отмah цравени. Лапти стиснува за срати, ще шути дойде. Тамо ударе топката. Него така удари. Топката иде горе, после удари от него. Защо не можеше да примайчи? Него! Защо? От не можеше да примиш. Защо да примиш? Защо? Мирно таквите мора да не гледат. Напреш бе, айде, гледай. Браво. Добра рука. Evo ide topkата горе до после. Виде го пред него, он е там. Пред него го даде. А пред него е. Само тета топките се градиш. Абе можеше да примичи, а нещата ни извади. Отмah цраве. Па оти знае, от тука няма кой да му рипне, бе, Корус. Защо не седе? Ajde, ajde da se odbrana, daj sad pomožet, ajde. Ajde 5 minut ima na sad, daj da se odbranim, ajde. Пани го за колено за вас. Затвори ушите. Защо ти пред него мирно така да не жътне само дал? И мора да разсипе. И жът да дадеш, ки му рипнеш или не? Ajde dole, igraj, hajde. Последни 5 минути имате. Тиши, Мартин! Даме, горе, доле. Загради дейка, загради да. Хайде, сам, Браво, браво! Жът, братничка, 5. Та сега бе, ще сецкаш. Дали заедно. Найма, може би защо. Сакаш си иде 5 на днес. Айде, бе! Еле, не така, не така. Ей, добро е. Стана. Ja, sad će više za O, ne. Sad će go ispući njega. Bravo, Dimka, bravo, Dimka. Bravo, Dimka!
Браво. Сам се спасва. Защо имаме? Защо сега беше 2-2? Минува 2 още беше. Сега си 2-1. Това е не си, защо След когато лове, пред това да бъде така включило отма и ти беше така. Пусти, избери си много така, това ти е бенефис. Последна или нека си подвижи само. Бенефисо за мина. Тук на домашни терен. За мина бенефисо. Дей голман е. Добре. Да, добре. Тя накара, месил там, тя накара. Я шутира, гледа га мото, кара. Аре, че му не може да продума. Само пие, вика. Пред виждане имаш право да направиш. Вика, джабе стария му се кара. Валери, отвори там някаква сметка за донации тук, ще ги забавя. Може. Сестра за донация. Браво! Браво! Айде бе, бой, не знам, айде бе. Браво, ето това е гол, айде! Браво! Браво! Браво, Мартин! Он е така да слега от гаражи. Продавали, бе. Он е страшно така. Мартин Георгиевски за 301 бегалница от Чеполе на краят от преврат. Браво, Боки! Браво, Боки! Така му са пасовете да шпица. Ако беше един годурка, ако не беше Мартин селата, не може кой да даде. Ако ще дам напред, вие няма пощани. Почекайте ви. Почекайте ви, шмалки. Лево, Боки! Браво! Преди ме ръцете! Изключи го се! Судя! Делегат, пичка, внимай, ще ме бъде теб на Ева, ще гледат от прека! Що да ли бокто? Ще гледат от прека! Па нека реагира! Добре, извинете се, фанеци Ирака. Нема да кой е делегат? Нема да е делегат. Ти делегат, Леон. Що он да направи? Две не може да размисли на делегат. Нема да кой да види делегат. Пуши си в по-надолу. На него му текава. Що делегат да ми направи? Делегат извини. Трудно мати. Ако има паунdiski, оттеж него паунdiski за тера куро. Ей! Ева, тия преки идея. Коя минута е? 3 спрема 2.
перфектен гол. 2 гола от корнер за гостите. Абе, не е така прасно, бе. Формате пате за Саса, бе. Така, Панче, ти седи на купата от Саса, той е очарал нека. Напред, брат. Хвала Богу, е така. Теле, колко приведе. Няма горе сам беше. Голмано, бе. Игри, тебе тръжете, а там Арно те дека сте дял. Браво! Игри, Пау! Шути, брат! А, 4, той е дава нека отбори, сега ти судията, жаби нека лови. Саса не слуша. Отеди ме пред гола. Дай нека лови. Що са двоиците направили? Подайте си и откъде на аутите. Я тук сам е човеко. Тегло. Чуд! Чуд! Браво, нека! Нека, донесат ти се. Браво, браво! Ходи му, вземи му. Браво! Мартин! Пушти, не е офсайд. Браво! Браво, Бегалница Овче поле 3:2. Откако на полувреме Овче поле победе со 0-1, конечен резултат 3-2. Со подобра игра Бегалница освоила вторите 3 бода и е на врвот на табелата. Благодарим за вниманието.